Уважаеми дами и господа, добър ден! Добре дошли в Министерство на енергетиката. За мен е удоволствие, че днес ще имам възможността пред вас и пред обществеността да отчета първите 100 дни на правителството в сектор енергетика. Благодаря ви за проявения интерес. Ще започна с това, че за никого не е тайна, за всички така заинтересовани страни в сектор енергетика, не е тайна и за нашето общество не е тайна, че енергийният сектор е в така тежко състояние, тежко финансово състояние. Причините за това тежко финансово състояние не са от вчера или от днес. Тук говорим за процеси, за проблеми, които са наслагвани в годините назад. Ами, съжалявам, може би нещо с техниката не е както трябва. Те проблемите в сектора енергетика, те не работят според мен. Те проблемите в сектора енергетика не са от вчера или от днес, те са наслагвани години наред. Наслагвани са години наред, но сега, така или иначе, пред нашето правителство не стои въпроса да отлагаме тези проблеми. Ние нямаме друга алтернатива, освен да пристъпим към тяхното разрешаване. Както знаете, дефицитът в Националната електрическа компания е 3 милиарда и 300 милиона, а текущия дефицит за 2014 година е 600 милиона лева. Сами разбирате, че този дефицит от своя страна води до невъзможност и създава редица трудности по отношение на задлъжнялостта в системата. Той води до натрупване на една много сериозна задлъжнялост. Този дефицит е в резултат на решения, които са взимани в сектора енергетика в годините назад, решения, които имат своя политически израз, но не са взимани на база на икономическа обоснованост. Ето защо енергетиката към днешна дата се намира в това тежко състояние. Казвам всичките тези неща, не за да придавам излишен драматизъм на ситуацията, тя и без друго е достатъчно драматична, но ги казвам за това, за да мога да обоснова решенията, сериозните решения, непопулярните решения, които нашето правителство трябва да вземе и предприема във връзка с излизането на сектор енергетика от тази кризисна ситуация. Какво направихме за първите 100 дни от нашето управление? На първо място разделихме мерките, условно казано, на краткосрочни, средносрочни и дългосрочни. Какво направихме като краткосрочни мерки? Веднага с поемането на властта, с встъпването в длъжност на правителството, в сектора енергетика бяха стартирани преговори с двете американски централи, AES Марица Исток 1 и Контур Глобал Марица Исток 3. Вие знаете, че с тези централи НЕК има сключени дългосрочни договори. Тези договори са сключени през 2001 година. Сключени са при условия доста по-различни от сегашните. Поради което към настоящият момент Националната електрическа компания изпитва много сериозни затруднения при разплащането си с тези две американски централи. Какво направихме ние? Стартирахме още от първите дни преговори с двете американски централи и това, което може би е изключително важно и е така една добра новина, която сега ще имам възможност да споделя с вас, е, че само преди броени минути изпълнителният директор на Националната електрическа компания и двете американски централи подписаха меморандум за разбирателство с всяка една от тях, като меморандума за разбирателство е свързан с това, че двете страни, Националната електрическа компания и съответно AES Марица Исток 1 и Контур Глобал Марица Исток 3, поемат ангажимент за това, стигнали са до разбирането, че тези дългосрочни договори трябва да бъдат предоговорени във връзка с цената, като тя бъде намалена, а от своя страна Националната електрическа компания поема ангажимент да предприеме необходимите действия с цел да гарантира, че ще разплати просрочените задължения към двете американски централи. Така че смятам, че това е една изключително важна крачка към финализирането и предоговарянето на тези дългосрочни договори. В този меморандум сме си поставили срок това да се случи до края на месец март 2015 година и много се надявам да успеем в рамките на този срок да предоговорим финално тези договори и да имаме възможност отново да споделим с вас това за какво всъщност, в детайли за това за какво сме се договорили, до какви редукции на цената сме успяли да постигнем. Но така или иначе, първата крачка е постигната. Днес беше подписан меморандума с двете американски централи.
Какво друго направихме във връзка с финансовата стабилизация на енергийния сектор? Вчера в енергийната комисия в парламента мина на второ четене законопроекта, свързан с изменението на закона за енергетиката. Смея да твърдя, че мерките, които бяха предложени, както от наша страна, така и от предложения на депутати, са изключително удачни и те са насочени изцяло към това да свият дефицита в системата. На първо място, от енергийния микс, предложението, което беше направено, от енергийния микс да бъдат извадени топлоелектрическите централи, които работят по неефективен начин. Това е една много сериозна крачка напред. В същото време е една мярка, която е така силно непопулярна, тъй като години наред всички осъзнаваха какъв е проблема с топлоелектрическите централи, които не работят по високо ефективен начин, но така или иначе никой не намираше сили да го разреши. Ето сега ние предприехме тази решителна крачка и предложихме такава законодателна промяна. Предложи се промяна, свързана с ограничаването на производство на електрическа енергия от биомаса. Това също е една много сериозна крачка напред. Наред с това, много сериозна промяна в Закона за енергетиката е и статута на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Всички знаете, че тази комисия е един изключително важен фактор в енергийния сектор. И е изключително важно тази комисия да работи абсолютно обективно, да се използват на 100% експертизата на хората, които работят там и да няма възможност тази комисия да бъде по някакъв начин подлагана на влияние от който и да било в изпълнителната власт. Ето защо промяната, която се предлага, която предлагаме, е свързана с това. Членовете на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, която съгласно промените в закона ще се нарича вече само комисия за енергийно и водно регулиране, комисарите ще бъдат избирани пряко от българския парламент, а не от Министерски съвет, което смятам, че е една много сериозна крачка напред към това Държавната комисията за енергийно и водно регулиране наистина да бъде гарантирана нейната независимост и обективност. Друга много важна промяна в закона за енергетиката, която така също променя като цяло фокуса към този толкова важен за българската икономика сектор, е въвеждането на текущ ежегоден контрол по отношение на енергийните предприятия, които осъществяват своята дейност при условията на регулирани цени или преференциални цени. Тук става въпрос за всички енергийни предприятия, които влизат в енергийния микс, т.е. как се формира цената. Тези предприятия ще бъдат проверявани ежегодно от органите на Агенцията за държавна финансова инспекция по отношение на тяхната финансово-стопанска и отчетна дейност, свързана с тяхната дейност във връзка с регулираните или преференциални цени. Това също е една много важна крачка напред и аз съм сигурна, че тя ще даде резултати много скоро. Тъй като органите на Държавната финансова инспекция ще извършват такъв последващ контрол, от своя страна ще имат възможност да, в случай, че установят нарушения или данни за престъпления, те ще имат възможност да алармират, да изпращат своите материали на органите на прокуратурата. Също така, веднага ще имат ангажимент да уведомяват както министъра на енергетиката, така и председателя на регулатора на комисията за взимане на съответните мерки по отношение на тези енергийни предприятия, които са некоректни по отношение на разходите, които те показват, по отношение на тяхната отчетност, по отношение, разбира се, и на цената, която те формират. Така че смятам, че това са наистина едни много важни стъпки напред и те са насочени, пак повтарям, изцяло към това дефицита в системата да бъде свит. Сигурна съм, че те ще дадат резултат и то много скоро. Какво друго направихме, освен нашия фокус върху финансовата стабилизация на сектора? Знаете, че един от основните приоритети на правителството е свързан с енергетиката, е удължаването на живота на 5-ти и 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. По отношение на този приоритет, какво направихме през първите 100 дни? Веднага след оглавяването на Министерството на енергетиката, изисках информация, за да се осведомят докъде са стигнали действията, свързани с удължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй и дали не са на лице рискове от евентуално закъснение, свързано с етапите, през които трябва да мине този процес, за да стигнем до удължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Вие знаете, че лицензията на 5 блок изтича през 2017 година, в края на 2017 година, лицензията на 6 блок изтича в края на 2019 година. Какво трябва да знаете и какво трябва да отчетем пред вас? Това е, че
удължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй преминава през две фази. Първата от тях е свързана с обследването, с фактическото обследване на реалното състояние на двата блока. И втората фаза е свързана с изпълнението на програмата, която е свързана с конкретните действия, които трябва да бъдат извършени, за да се удължи живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Към края на месец май 2014 година е приключил първи етап по отношение на 5-ти блок. В края на 2014 година през месец декември приключи дейността по отношение на първи етап и за 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Така че към настоящият момент първият етап можем да кажем, че е приключил и в момента е в ход изпълнението на втората фаза от действията, които трябва да бъдат предприети за удължаване живота на 5-ти и 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Това, което трябва да знаете, че проверката, която направихме, показва, че до настоящият момент нямаме основания да се притесняваме за това, че няма да бъдат спазени сроковете за удължаване на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Но това, което трябва да споделя и с вас е, че по отношение на 5 блок ние нямаме резерв от време. Тоест, всички ние и администрацията и всички лица и страни, които имат отношение към този процес, трябва да впрегнем усилия и да бъдем максимално точни и прецизни в своята работа, така че всичко това, което е свързано с процедурите, които трябва да бъдат извършени от страна на държавните институции във връзка с удължаването на живота на 5-ти блок на АЕЦ Козлодуй, трябва да се случва максимално бързо, така че да влезем в рамките на графика, който сме определили. Това е по отношение на приоритета, свързан с удължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Друг много важен приоритет на правителството в сектора енергетика е свързан с сигурността на доставките на природен газ. Както знаете, това е един от основните приоритети и на Европейския съюз във връзка с сектора енергетика. Проблемът тук е много сериозен, тъй като България има така една много голяма зависимост от един източник на доставка на природен газ. Всички знаем, че тук става въпрос за Русия. Какво направихме ние за тези 100 дни? Първото нещо, което направихме, и смятаме, че това е така и основен акцент в сигурността на доставките и енергийната независимост на страната, е това, че ние ще насочим своите усилия към проучването и разработването на местни находища на природен газ и нефт. Ето защо едно от първите решения на правителството беше свързано именно с това да се вземе решение за стартиране на процедура за проучване и разработване на двата блока в дълбоко Черно море, Силистар и Терес. Искам да споделя с вас и това, че първоначалните геоложки проучвания във връзка с тези два блока на дълбоко Черно море са много оптимистични. И ще споделя и това с вас, че миналата седмица заместник министър на енергетиката господин Станков, заедно с председателя на енергийната комисия господин Делян Добрев, посетиха Лондон, където имаше седмица, международна седмица на петролните компании. Там имахме възможност да презентираме всичко свързано с проучвателните работи във връзка с Силистар и Терес. И господин Станков, и господин Добрев, така, и отзвука, който беше получен от това представяне, е много оптимистичен. Има много голям интерес на големите компании в бранша. Знаете, че се работи много усилено и по другия блок в дълбоко Черно море, Хан Аспарух. Там също така процесът е доста напреднал. Така че много се надяваме тези проучвания да дадат резултат и така, след някоя и друга година, надявам се, България да може да разчита и на местен добив, тъй като това е каква по-голяма гаранция за сигурност на доставките от това да имаме разработени местни находища на природен газ и нефт. Другия много важен акцент в първите 100 дни на нашето управление в сектора енергетика беше насочен към това да проследим и да анализираме докъде е стигнал процеса във връзка с изграждането на интерконекторните връзки с съседните на България страни. Знаете, че това е също една от изключително важна стъпка към сигурност на доставките. Както знаете, България предстои да изгради интерконекторни връзки с Гърция, интерконекторна връзка с Турция, интерконекторна връзка с Румъния, интерконекторна връзка с Сърбия. По всеки един от тези проекти ние сме предприели съответните действия в рамките на тези 100 дни и аз сега ще ви запозная с това какво всъщност ние направихме. Приоритет за нас е до изграждането на интерконекторната връзка Гърция-България. Защото
тази интерконекторна връзка ще ни гарантира, освен диверсификация на маршрутите, ще ни гарантира и нещо друго изключително важно – диверсификация на източника. Предвижда се по отношение на този интерконектор България да получава газ от Азербайджан, което всъщност е така една много важна стъпка към диверсификацията на източника, което е нещо много важно с оглед сигурността на доставките. Така трябва да споделя с вас, че през последната година и половина по отношение на този проект почти нищо не беше предприето като действия. Но в рамките на тези два месеца какво успяхме да направим ние? Първото нещо, което направихме на 8 януари, аз в качеството си на принципал на Български енергиен холдинг, издадох едно протоколно решение, с което даваме съгласието си Български енергиен холдинг като акционер в съвместното дружество ICGB, паралелно с нашите гръцки партньори от Посейдон, да сключат ново споразумение, в което да бъдат променени определени клаузи от старото споразумение, така че да бъде ускорен процеса. Вече върви така процедурата по подписване на новото споразумение. Другото, което направихме, изготвихме пътна карта по отношение на този проект, тъй като за нас е изключително важно финалното, окончателното инвестиционно решение във връзка с интерконектора Гърция-България да бъде взето до 31 май 2015 година. Тази дата е много важна, защото пък тя е свързана с, пряко свързана с договора, който има българската страна във връзка с на доставките във връзка с ангажираното количество, ангажирания капацитет от СОКАР, азербайджанската компания, за доставка на 1 милиард кубични метра газ годишно във връзка с този интерконектор Гърция-България. Така че взимането на такова окончателно инвестиционно решение до 31 май е изключително важна, важна стъпка за нас. В тази пътна карта ние сме разписали всяка една дейност и всеки един срок, до който тя трябва да се случи, за да може интерконектора да бъде приключен в срок. Тази пътна карта ние сме предоставили на нашите партньори. Аз имах възможност да я обсъда и на срещата, на която присъствахме заедно с гръцкия министър на енергетиката в Баку, във връзка с Южния газов коридор. Имах възможност да обсъда тази пътна карта и с нашия гръцки партньор. Те от своя страна заявиха, че интерконектора и за тях е приоритет и ние ще работим така много активно съвместно, така че той да се случи в рамките на определения срок. По отношение на интерконектора с Румъния, трябва да кажем, че там нещата са почти са финализирани, но има един проблем, който е възникнал с полагането на тръбата под Дунава. Там получил се един технически проблем с пропукването на тази тръба, което наложи забавянето на проекта. Но какво направихме ние? Предприехме действия и от наша страна предстои да бъде стартирана обществена поръчка за избор на изпълнител, който да извърши съответните ремонтни дейности в този участък. Румънската страна също от своя страна възложи такава обществена поръчка, за да бъде избран и от тяхна страна съответно изпълнител, така че да можем максимално бързо да приключим и този интерконектор с Румъния да бъде вече факт. По интерконектора с Турция, там също имаме напредък. От наша страна създадена е съвместна работна група между представители на Министерство на енергетиката на България и съответно Министерство на енергетиката на Република Турция, така че тази съвместна работна група да изготви едно предпроектно проучване във връзка с този проект и след това да се върви вече и към техническите параметри на проекта. Това, което се искаше от наша страна е изготвено, то е предоставено на нашите турски партньори и очакваме сега от тяхна страна съответно реакция, за да вървим напред. По отношение на интерконектора със Сърбия. Там имаме осигурен грант от финансиране от Европейския съюз във връзка с този проект. От това, което се изисква от наша страна като предпроектни проучвания, като проектантска дейност е извършено, но там проблемът е свързан с възможността на нашите партньори от Сърбия да осигурят финансиране за този проект. Така че, но там също активно работим в тази посока. Но нещата, така да се каже, там са двустранни, просто там изчакваме и решението на нашите партньори от Сърбия. Така че ето това успяхме да направим по отношение на интерконекторните връзки, които са, пак подчертавам, изключително важни за сигурността на доставките на природен газ. Друг много важен приоритет за нас е либерализацията на пазара на електрическата енергия. Смятаме, че постигнем либерализация на пазара, това до голяма степен ще реши и проблемите в енергийния сектор. Поставили сме си амбициозната задача и ще направим всичко възможно това да се случи до края на 2015 година. Какво направихме за тези първи 100 дни по отношение на този наш приоритет? През месец декември Българската независима енергийна борса, което е търговско дружество,
получи своя лиценз от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Това е задължителното условие, за да може да функционира тази енергийна борса. Това се случи през месец декември. Този лиценз беше връчен на Българската енергийна независима борса. От тук нататък ние активно работим по изграждането на платформата. Водим и активни преговори с борсовия посредник. Това, което е необходимо като стъпки от наша страна и колегите от Българския енергиен холдинг и от борсата съответно, предприемаме като действия и, пак повтарям, много се надяваме до края на 2015 година либерализацията на пазара да бъде факт. Това, така, уважаеми дами и господа, са накратко нашите стъпки, които ние предприехме в първите 100 дни от управлението в сектор енергетика. Може би само пропуснах да кажа нещо, което е също в приоритетите на правителството в сектор енергетика, и то е свързано с изграждането на нова ядрена мощност, свързано с 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Вие знаете, че в приоритетите на правителството ясно е записано, че такава ядрена мощност ще бъде изградена, но само при икономически така обоснован проект и при икономическа ефективност за българската страна. Знаете, че във връзка с 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй с изграждането на новата мощност на 1 август 2014 година правителството на господин Орешарски е подписало акционерно споразумение с Уестингхаус за изграждането на тази нова мощност, но това акционерно споразумение е подписано под условие. То не е влязло в сила, то е подписано под условие и условието е, че то ще влезе в сила, ако бъде преразгледано и съответно преподписано от следващо редовно правителство. Какво прави Министерство на енергетиката в момента? Създадохме съвместна работна група между експерти от Министерство на енергетиката, АЕЦ Козлодуй, Български енергиен холдинг и експерти на Уестингхаус. В момента преразглеждаме всяка една клауза от споразумението, от акционерното споразумение и работим върху това какъв би могъл да бъде финансовият модел. Защото в акционерното споразумение няма такъв одобрен финансов модел. И за нас е много важно, за да вземе българското правителство своето информирано решение, за нас е много важно да направим този анализ. Така че работната група работи, диалога, който имаме с колегите от Уестингхаус е така много добър, много конструктивен. Надявам се в скоро време да имаме някаква така позиция по тази тема. В момента, в който това стане факт, разбира се, вие ще бъдете уведомени. Аз ви благодаря за вниманието. Това накратко са така основните неща за първите 100 дни на нашето правителство в сектор енергетика. Благодаря ви. Готова съм да отговарям и на въпроси. Съжалявам, не чух много добре въпроса. Дивидента да остане в АЕЦ. Така, по отношение, може би трябва така малко повече яснота да внеса и да ви запозная с това, че по отношение на удължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй, ресурса, който ще бъде необходим това да се случи, се изчислява приблизително на около 270 милиона евро. До настоящият момент във връзка с този процес са похарчени около, са извършени разходи за 190 милиона лева. Сами разбирате, че това е един така сериозен финансов ресурс. Може би ще търсим възможности за външно финансиране по тази тема, но това, което обмисляме да предложим като възможност е дивидентът, който Български енергиен холдинг би трябвало да дължи, той да бъде изчислен на консолидирана база. Това, разбира се, ще трябва да стане с акт на Министерски съвет, но на този етап не обмисляме такава възможност дивидента да остане в АЕЦ Козлодуй. Ами просто дивидента ще бъде в рамките на групата на БЕХ. Някъде има печалба, някъде има загуби, те ще се консолидират в рамките на групата на БЕХ. Появиха се информации за възможно преструктуриране на неки разгледането на някакво дружество. Възможно ли това да се случи? Ами не, на този етап подобни варианти не са обсъждани. НЕК просто трябва да продължи да работи в вида, в който е. НЕК е обществения доставчик, така че на този етап подобни теми не са обсъждани и не стои на дневен ред подобна версия.
Министър Пещова, може да ви попитам за свързано с меморандума в поздравление, за който сте подписали. Дали може да кажете в момента на каква цена се изкупува енергия от тези две централи? Каква е целта ви за намаление? Т.е. какъв процент искате да постигнете и какъв дял от енергията, която се произвежда там, е част от енергията в страната? И ако може, мога да добавя нещо към същия въпрос, каква сума дължи НЕК на двете централи? И ако може да допълним тук от вас, колко трябва да се понижи тази цена, за да няма поступване на срока за дължина? Първо по отношение на цената. Цената се изчислява по определен финансов модел. Тя най-общо казано се състои от два компонента. Компонент за разполагаемост и компонент за енергия. Това, което ние всъщност днес подписахме като меморандум с нашите американски партньори, определя общата рамка на договореностите, които ние постигнахме. Договореностите са, че ние ще вървим към намаление на цената, а пък НЕК от своя страна ще предприеме действия и ще гарантира по някакъв начин така своето издължаване към двете американски централи. Така че към този момент няма как да дам повече подробности, повече информация, тъй като сами разбирате, че преговорите продължават. Дали сме си срок до края на месец март това да се случи. Дано да спазим този срок, вие ще сте първите, които ще разберете какви са точно параметрите на новите договори. Отказвате ли се от това, което ДКЕВР преди бяхте задължил НЕК? Ами, вижте, значи условията, които след като двама партньори преговарят на масата за преговорите, те трябва да търсят взаимно изгодни за двете страни условия. Ние по никакъв начин не искаме да налагаме някакви рамки. Просто търсим и в момента смятам, че до голяма степен сме намерили общи допирни точки и вървим и гледаме в, така, в една посока. Не отговорихте. Колко пари дължи НЕК на американците? Сега ще ви отговоря. И според вас, какви параметри трябва да бъдат заложени, за да не се повиши цената на тока? Така, Националната електрическа компания дължи на двете централи 600 милиона лева. Значи, Националната електрическа компания всеки месец превежда на двете американски централи, не разбира се цялата дължима сума, тези 600 милиона са, те са просрочени задължения. Те не са задължения, които са натрупани в този месец или в предходния. Това са задължения, които са от миналата година. Това са натрупани просрочени задължения. Но НЕК полага усилия, в зависимост от паричните потоци, които постъпват в НЕК, полага усилия така, че да се разплаща ежемесечно определени суми, се превеждат към двете американски централи. Но те, разбира се, не са в пълния размер, в който трябва да бъдат. Но Националната електрическа компания прави всичко възможно да превежда колкото е възможно по-голяма сума, тъй като задълженията наистина са много сериозни. За цената на тока аз ще се въздържа от коментари, защото знаете, че тази тема е изцяло в правомощията на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Аз ще съм последният министър на енергетиката, който ще казва цената на тока трябва да отива нагоре или трябва да отива надолу. Има си регулатор, той има своите компетентности, така че цената на тока е изцяло в правомощията на Комисията за енергийно и водно регулиране. Мариана Бойкова, към тази тема за мариците. Преговорите свързани ли с това двете централи работят по-дълго време? Търси ли се начин Аз ще отговоря първо на вашия въпрос. Значи, Европейската комисия до този момент не се е произнесла има ли нерегламентирана държавна помощ или няма.
Това, което има от страна на Европейската комисия е, вие знаете, че има депозиран сигнал от предишното ръководство на ДКЕВР до Европейската комисия с твърдения за предоставена нерегламентирана държавна помощ. От страна на Европейската комисия беше представен един конспект от въпроси по 17 теми, свързани с включването и изпълнението на тези дългосрочни договори. Срокът Министерство на енергетиката да представи отговор беше 11 декември 2014 година. Ние сме предоставили нашето становище, предоставили сме съответно материалите, с които разполага Министерството по тази тема, но към настоящият момент все още не е налице никакъв отговор от страна на Европейската комисия. Това обаче няма нищо общо с, нали, не трябва да търсим някаква връзка и някаква зависимост между мнението и становището на комисията и нашия ангажимент за предоговаряне условията на дългосрочните договори. Ние сме категорични, че тези условия трябва да бъдат предоговорени, тъй като това е много важно за, с цел елиминиране на дефицита в системата, така че няма нищо общо. Какво ще реши комисията, предстои да разберем. По отношение само да отговоря във връзка с това как се отразява, как се отразяват договорите с марици, с мините. Сега, това са елементи на преговорите. Разбирате, че все още ние водим едни много интензивни преговори. И така сценариите, които съответно анализираме и ние и нашите партньори от двете американски централи са различни. Търсим допирни точки. Нали, предлагат се различни варианти и различни сценарии. Ние ги анализираме, преценяваме дали те ще бъдат изгодни за нас. Те съответно имат своите виждания по определени теми. Така че, нали, нека да постигнем договореност и тогава мога да говоря с така по-голяма увереност за това какво всъщност се случва с тези договори. Първо по отношение на думите на президента Путин. Аз не мога да кажа нищо повече от това, което всички ние чухме и видяхме от изявлението на президента Путин. Фактът е този, че до настоящият момент българската страна не е получила никаква официална информация от нашия съакционер в съвместното дружество Южен поток България за това какви са намеренията на нашия съакционер Газпром. Докато ние не получим такава официална информация, е много трудно да преценим как биха се развили събитията от тук нататък и какво мисли всъщност нашия партньор. Така че нека да изчакаме развитието на събитията в тази посока, нека да изчакаме официалната позиция на нашите партньори от Газпром и тогава бихме могли да говорим така с по-големи факти. Що се отнася до Европейския енергиен съюз и в приоритетите на правителството в сектор енергетика, и ние нееднократно сме заявявали, че ние подкрепяме изцяло и стоим зад това да бъде изграден Европейски енергиен съюз, тъй като смятаме, че това до голяма степен ще гарантира и сигурност на доставките, ще гарантира и конкуренция, така че ние стоим твърдо зад изграждането на Европейски енергиен съюз, зад тази идея. Само понеже не отговорих за мините, само да ви кажа, че във връзка с тази финансова задлъжнялост, която съществува в системата, НЕК се затруднява да плаща редовно на двете американски централи, те от своя страна се затрудняват да плащат на мините.
се създава така един омагьосан кръг. Мините имат вземания от двете американски централи, които вземания са около 140-170 милиона. Това, разбира се, така поставя на изпитание и тяхната нормална работа. Това, разбира се, поставя на изпитание и изпълнението на техните инвестиционни програми. Те се затрудняват да обновяват и своята техника, затрудняват се и в това да изплащат съответно ангажиментите към работниците в мината по колективните трудови договори. Така че не се отразява добре определено тази финансова задлъжнялост и тази финансова, как да кажа, необезпеченост към този момент в сектора. Договорите с американските централи са дългосрочни договори за изкупуване на електрическа енергия. Те са така подплатени с едни много добри клаузи в договорите, но тук мисля, че няма да се стигне до подобна хипотеза. Искам да подчертая, че с нашите американски партньори ние водим един изключително конструктивен диалог. И за да се стигне до днес, до подписването на меморандума, повярвайте ми, това се дължи наистина на един много добър диалог, на едно взаимно разбиране от двете страни. Така че аз смятам, че ние ще успеем да предоговорим условията по дългосрочните договори и този сценарий, така да кажем, негативен, няма да се случи. Първо няколко думи за срещата в Баку. Срещата в Баку беше първа среща на консултативния съвет за изграждане на Южния газов коридор. На тази среща присъстваха министър на енергетиката на Турция, гръцки енергиен министър, министър на енергетиката на Албания, на Грузия. Срещата премина в така много, много откровен диалог. С нашия така, турски партньор, с турския министър на енергетиката, ние също имахме възможност да поговорим, но това върху което така ние акцентирахме нашия разговор беше интерконектора Турция-България. Не сме обсъждали темата за това Турция да стане така, газов хъб, така да кажем, а по отношение на нашата идея за газовия хъб, тя наистина е много добра идея и нашите европейски партньори на срещата на 9 февруари в София, която се проведе на срещата на групата на високо равнище за изграждане на газовите връзки в Централна и Югоизточна Европа, на тази среща ние имахме възможност да представим презентация на нашето предложение за изграждане на газохъб на територията на страната, тъй като ние вече сме изготвили и разполагаме и с техническите параметри на този проект. Ние имаме яснота как той от техническа гледна точка би трябвало да изглежда. Имаме яснота и по отношение на финансовите параметри. Така че ние го предоставихме на нашите партньори от Европейската комисия. Те ще го разгледат, ще го анализират и ще дадат съответно своя отговор по тази тема. Ами в момента така водим активни разговори с нашите партньори. Нека да видим как ще протекат те и тогава можем да говорим за повече конкретика. Различни по различните държави, те могат да се свършат по различни модели и не е без значение обществеността и специалността.
запознаят с този модел, който вероятно вече избран, знае, питам да ви не. И какъв ще бъде той. И третият ми въпрос е, разпоредихте на Български енергия холдинг да разпореди на дъщерното дружество Южен поток България да се намалят заплатите там. Имате ли информация дали това разпореждане е изпълнено? Благодаря ви и аз. Първо по първия въпрос. Да, може би съвсем скоро ще публикуваме, така да се каже, мерките, които сме набелязали. Аз имах сега възможност да ги споделя с вас. Една част от тях са изпълнени, други се изпълняват, трети предстои да бъдат изпълнени, но те ще бъдат така съвсем скоро ще бъдат на нашата интернет страница. По отношение на платформата за енергийната борса, колегите от Български енергиен холдинг и колегите от дружеството, което е Българската независима енергийна борса, работят много активно в този процес. Както и вие сама споменахте, има различни модели на енергийна борса и в момента ние все още не сме се спряли на конкретен модел. Колегите правят своите проучвания, търсим така най-добрия вариант и най-добрата възможност за избор на такъв и създаване на такъв модел за либерализацията на пазара. По отношение на третия въпрос за заплатите в Южен поток, да, получих отговор от страна на изпълнителния директор от българска страна в съвместното дружество. Отговорът така буквално гласи следното. Нашето предложение е разгледано, но към настоящият момент няма решение на акционерите да се пристъпи към подобни стъпки. Не е обсъждана тази тема. Също съдържаше израза най-скоро време, сега днес на 20 февруари, някак си. Ами, предполагам, че до 10 март това ще бъде факт. Ами това, разбира се, са така, нали, предварителни изчисления на база на анализа, който сме изготвили. По предварителни данни, този газов хъб ще струва между 2 милиарда и 2 милиарда и 200 милиона евро.